Всяка година през лятната ваканция в детските градини на Русе се сформират сборни групи за родителите, които работят и не могат да гледат децата си вкъщи. Забавачниците приемат до 24 деца при минимум 16. Всички директори на детски градини правят родителски срещи, за да се информират от първа ръка от родителите какви са плановете им, кога ще посещава детето детска градина през лятото, кога няма да посещава. Правят се графици и планове, така че да могат да се удовлетворят желанията за почивка и същевременно за посещаване на детската градина. Родителите могат да разчитат и на частните занимални в града. Таксите варират. В някои се плащат по 10 лева на присъствен ден, а в други седмицата струва 55 лева с включен обяд. През деня децата определено не скучаят. Те се забавляват и не забравят наученото в час. Имаме три департамента. Това е и украсата на нашата занималня. Департамента на пчелите, департамента на лъвовете и департамента на цветята. Тези департаменти всеки ден, всяка седмица имат състезателни игри, в които се включват, така че да не им тежи нито четенето, нито решаването на задачите, нито онези образователни задачи, които аз постигам с тях, но те не разбират, че са образователни, а мислят, че се забавляват. Частните занимални приемат деца още от 7:30 и се грижат за тях до 18 часа. Възрастовата граница е от 5 годишни мълчугани до четвъртокласници. Основната идея на занималната е индивидуалния подход. Това означава един човек да се грижи за малко деца, за да може да обърне специално внимание на всяко дете, да разбере по погледа му дали той е разбрал какво се случва в момента, за какво става дума. Това е почти невъзможно при голяма група деца. Обядът на децата е кетеринг или в ресторант, където мълчуганите се научават и как да се държат сред обществото. Учителите в занималните често правят екскурзии и разходки за децата из града.